Здравейте, брато, здравейте, браточки, аз съм братото и днеска, виждате какво играем? Давайте. Виждате какво играем? Днеска играем Counter Strikes. Да. Какво тук е? Чакай, аз как се казвам, бе? Аз тогава не съм играл, бе. Баш, Коло, не мога да ти! Байганката не отвойте! Ооо, двама на еднъж! Дабъл кил! Байганко може! Чакайте само. Братото... Къде беше това, бе? Ок. Готово. Ама, нас пушка игра. Първо ще си взема калаш. Ей, мамицата му. Захорежи. Шит! Абе не байганко, бе! Без да е байганко, бе! Що пък байганко, бате? Как, бе? Как името не е такова, бе? Не си ли промен... What the fuck? Братото. Чакайте са. Да? Тъй? Бронерет. Ето сега трябва да се казвам братото, нали? О, хора. Бема. Много ма бе няма що. Много пока няма що. Стига ре, с колко път ще игра с тъпа пушка, е? Чакайте. Чакайте, ще пробвам веднъж на нещо. Те става ли? Ок. Апли кланклей. И не се казвам, нали? Оф, мамцата му. След клипа ще го правя аз. Сега трябва да намерим човек, който е умрял първо на първо. А да не срещаме човек, който е жив. Второто, което е. Какво? Правя клип. Чакай да я първо да се довърша клипа. Okay, sir, let's go. Сега се водят в шелки. Ето. Направо ще пусна тези шелки. На мен да ми е без звук. Сега слушалка не да може слушалка от кесала. То да, машините ще ми чука, ама...